Здравейте хора, днес ще играем още веднъж на Clash Royale. Ако заради естествено. И това е профилът на един мой приятел, само да изключа звука, така. Опа. Значи ще играем Clan Battle. Отново. Сега малко забива тук и аз не знам защо. За пръв път е. Тая имам чувство, че ще загубим. Обаче трябва да имаме воля и да губим с чест. Вау! Вау! Това... Вау! Значи ще пусна грейвярд от дясно. Така. Идеално. Никой не обръща внимание на грейвярда. Аз ще запна. Чиста работа, бро. Та в това видео общо взето ще говорим за нашия Goblin Deck Challenge. Не започваме с него, за да допълним малко. Ами... За сега битката върви... Не знам, нормално. Стана добре. Именно след тази битка ще направим Goblin Deck Challenge. И това е победа. Очудваща за мен. Сега ще трябва да направим Goblin дека. Ще спра за секунда видеото. И започва се. Сега виждате, че тук има само гоблини. Вкарах и клоун спел и огледало, за да... Защото не стигат гоблините. Добре. Това за сега изглежда добре, нормално. Моят дек е изключително ефтин. Вау! Това беше просто уникално. Майнър на главната кола. Тая коя я взехме. Сега спир гоблините, според мен няма да успеят да убият Бейби Драгана. Но още един гоблин хът ще успее да спам. Гоблин ганг. Идеално. Идеално. Гоблинска моралта, както викам аз.
Добре, колата почти падна. Малко съм разочарован. Съвсем малко. Вау! Не пуснах много реално. Коло успел. Не мога вярвам, че не взеха колата при положението, че не бяха активирали и главната. Ами... Тази битка... Де да знам. Някак си... Имам чувството, че ще паднем. Обаче някак си може и да спечелим. Де да знам. Лошо. И между другото в един клан батъл бяхме наспамили от трите мускитарки и спечелихме, нали? Ще покажа реплея, но това ще стане след тази битка, която не ми върви на победа. Ама сета. О, епично. Добре, сега според мен ще сме равни. Добре, спечелихме. Това беше просто евала. Както и към моят приятел, момент на Еврика. Сега този реплей ще бъде някъде нагоре. Ще спра на пауза. И тук що намерихме реплея. Ето го. Няма да го пускам на малко по-бързо, защото реплея си беше достатъчно бърз, честно казано. Тук спирита малко тъпо удари. Обаче и тук става яко. Той пусна канон на иллюминатското място. Ето ги. Просто уникално. И рейдж спел. Това беше бързо. Както казах, бързо. Ако искате и вие можете да пробвате дека. Обаче давам ви съвет. Първо, проверете дали противника ви има фаербол. Тук тези нямаха фаербол, имаха рокет, но не го използваха. Просто нямаха какво да сложат. Ето това е дека, ако искате копирайте. Много е важно да са ви ефтини картите, за да можете да превъртате. И това беше реплея. Сега ще изиграем още един клан батъл. Аз ще пусна. И аз ще кенсълна. Добре, сега се разбрахме най-накрая. Това е дека. Неговия. Аз още съм с гоблин дека. Най-вероятно някак си ми намирисва на загуба. Обаче това комбо е много яко. Само да имах и клон спел. Нищо нямаше да стане, но пак ще се получи яко. Обаче на този телефон много лаги. Добре, тук се получи хубаво. Така и... нищо не стана. Тъпа работа. И какво правим са? Добре. Започва се. Охо! Нищо не стана обаче. Много яко. Сега тук, ако бием, ще бъда учуден, но не много.
Дали ще срутим кулата? Не. Се има начало. И обаче искам да пробвам нещо. Не знам дали ще се получи, затова не го правя. Сега съвсем информативно питам, че дали няма да набият. Пишете долу в коментарите, ако мислите, че ще ни бият. И да видим дали ще познаете верния отговор. Сега ще пускам ефтини карти да хабят с паркито. И сега изведнъж. Дуф. Пат, топалката. О! Стой тука! Не! Букук! Добре. Лошо. То не е добре, ама пак да имам какво да кажа. Дълог. Сега и да имам какво да кажа, нямам какво да заложа, тъй че губим. Имам шанси за реванш. Добре, аз съм доволен. Тая мини пека няма ли да я убием? Започна ама нерви. Добре, телефона ми прозвънява, съжалявам за това. Държим ги обаче. Не могат да ни покорят. Никога. Епично. Те имат още 2 минути. Ще не покорят, за жалост. Или поне това е моето мнение. Покорени сме. Покорени. И загуба. Нищо. Единственото, което разбрахме в този епизод беше: не си правете гоблин дек. Това беше от нас. До скоро. Виждане. Ако ви е харесало видеото, лайк. Вие си знаете работата.